Добро утро. Днес преди обяд в низините и котовините видимостта временно ще е намалена, но по-късно ще бъде слънчево. Максималните температури ще са между 17 и 22 градуса. Ще духа слаб вятър от изток в източна България, както и на морския бряг ще бъде доумерен от северо-исток. По Черноморието в сутрешните часове ще има ниска облачност. Максималните температури там ще са около 17-19 градуса. Слънчево време и над планините ще духа доумерен вятър от изток, северо-исток по най-високите части на Рила и Пирин. Вятърът ще е умерен до силен. В близките дни сутрин отново ще има мъгли, а през деня ще бъде слънчево. В четвъртък над източна и централна северна България ще превали слаб дъжд. В петък ще преобладава слънчево време, но ще бъде хладно, с минимални температури близки до нулата, а дневните ще са предимно между 10 и 15 градуса. Такава е прогнозата за времето. Следват новините с Ангел Бончев.